Добро утро на Христо Иванов, Демократична България. Здравейте. Здравейте. По няколко важни казуса ви поканихме, свързани с предстоящите избори, на които видяхме, че вие държите. Например, излъчването онлайн на момента, в който секционните избирателни комисии започват да броят бюлетините и започват да оформят протоколите. ЦИК са го зачертали това нещо. Вие казвате, ще обжалваме. Ще бъде ли това повод въобще да оспорвате изборния резултат, се запитах аз. Защото това е едно от важните това неща. Това само по себе си не може да бъде повод да оспорваме изборния резултат. Ние не търсим повод да оспорваме изборния резултат. Нашата цел е да проведем едни легитимни избори, в които цялото общество може да има доверие в техния резултат. И прозрачността на отчитането на гласовете е ключов елемент в това наистина обществото да има доверие в резултата, какъвто да е той. Ние твърдим, че момента на отчитането на бюлетините е момент, в който няма никакви пречки да се излъчва пряко този процес. Нашата платформа Ти броиш предоставя технологическата възможност тези стримове да бъдат събрани на едно място, така че наистина да се постигне ефективна прозрачност. Нашите застъпници ще бъдат подготвени за това. И именно за това ние ще обжалваме решението на ЦИК, което фактически препятства тази възможност. Сега чух част от аргументите и те са защита на личните данни, че никой няма право да бъде записан, филмиран, излъчен без негово съгласие. Да се изкажа меко, защото хората, които са в този момент в секцията, тук не говорим за момента, в който гражданите гласуват и упражняват своето право на глас. Тук става дума, когато гражданите излязат, остават само служебни лица. Това са хора, които изпълняват публична функция на обществено място, каквато е една секция. За тях важи ли правилото, че ако не искат, не могат дори изпълнявайки тази длъжност? Ако не искат да бъдат снимани, те просто не стават членове на секционни избирателни комисии, застъпници, наблюдатели или представители и по този начин си осигуряват анонимност. Но ако са се хванали да обслужват всички нас, изборния процес, те трябва да в интерес на доверието в резултата, те трябва да се съгласат да бъдат снимани. Според вас, като не се излъчва онлайн, какво се случва по време на броенето? Сигурни ли сте, че това е толкова сериозен проблем, който да променя крайния резултат и съотношението в случая в парламента? Или това ще е повод наистина за конфликти, оспорване на резултат на определени секции? Не, аз пак искам да кажа, ние не търсиме повод за оспорване. Ние искаме да инвестираме в един процес изборен, който наистина може да рестартира българската демокрация и всички ние можем да имаме доверие в него. Имайте предвид, че на тези избори изключително осложнен е процеса на отчитане заради машините и начина, по който те бяха интегрирани в изборния процес, беше избран най-сложният начин да бъдат отчетени гласовете, които са дадени чрез машинното гласуване. Имаме лош опит от европейските избори, когато много съществен процент от преференциите не беше отчетен правилно. Има много примери за това, че и съмнения за това, че една бюлетина с едно драсване на писалка може да стане невалидна. Тук казват партиите, ами те другите нали ще видят или? Нали ще видят останалите другите, конкуренти? Ако присъстват. Другите, ако присъстват и ако и реагират и ако имат така мотивирани представители в секциите, така че нека всички да можем да видим какво се случва и да имаме доверие. Както казваше на времето Рейган, на Горбачов доверяй, но проверяй, нали така? Още един, той е по-скоро технически въпрос. Понеже господин Симеонов сме го питали по един от гостите ни по тази тема. Той казва, ама как ще се монтира по този начин такава инфраструктура, която само масата, където се извършва всичко това да... Вие с телефон ли си го представяте да се случва или с някаква камера отгоре? Това е най-простият начин, по който може да се случи. Всеки от участниците в този процес, пак казвам, само момента, в който са служебните лица, те нямат никаква причина, ако са се хванали с тази работа, да си крият лицата. От тази гледна точка няма нужда да се концентрираме само върху масата и всеки от тях с един iPhone или друг смартфон може да направи това излъчване. Това не е просто начин да го направим. Ако искаха управляващите
да организират този процес по-добре, това щеше да бъде добре. Ние бяхме внесли законопроект, който позволяваше това нещо да се случи. Тогава щяха да бъдат монтирани съответните камери. Това се случва в много страни, впрочем, господин Николов. Опитвам се да сетя дали Корнелия Нинова не го внесе това. Те имаха собствено предложение, което се различаваше от нашото. Ние бяхме първи по време и изобщо лансирахме това предложение. Кажете ми, господин Иванов, още един технически детайл, за който настоявате. Доколкото виждам, 60 заявления, вместо да са на хартия, за да се открие секция някъде, вие искате това да се случва онлайн, говоря за секции в чужбина, гласове, на които вероятно и много разчитате. Не, тук, знаете ли, не е въпросът за колко гласове за нас ще дойдат от чужбина. Ние последователно правим усилия да изпълним един голям национален приоритет. И този национален приоритет е следния. Навсякъде, където има и един български гражданин, е България. Тази формула изисква българската държава да полага много сериозни усилия да ангажира в изборния процес всеки български гражданин, който иска да гласува. Това е наистина национален приоритет. И за това ние се борим за възможността на всеки български гражданин да може да гласува за който иска. Как съчетавате тази възможност на България там, където е всеки българин, искате да има повече и повече секции в щатите, Великобритания и в същия момент не искате да има секции, те са до 35, мисля, ограничени в една Турция? Макар, ние, че защо да не искаме да има в една Турция? Искате ли секции? Да има повече секции? Това са български граждани, които трябва да могат да си упражняват конституционните права. Ако българските партии имат някакви притеснения, те не бива да абдикират от своя диалог с тези граждани. Искам да ви кажа, че този стереотип, че там живеят някакви хора, които са като стадо на Доган и на Ердоган, не е верен. И именно за това ДПС всъщност не иска нито пощенско гласуване, нито дистанционно гласуване, защото те знаят, че картината, която би излязла при едно нормално гласуване на тези наши съграждани, сред които има наистина абсолютно така истински български демократи и патриоти, ще бъде много по-различно от това, на което на тях ми се харесва да представят. Убеден ли сте? Така, ние бяхме свидетели на поздравление на Ердоган факт, на конференцията. И аз бях български политик, който го разкритикува за намеса в български политически живот, вътрешно политически живот. Но аз искам да ви кажа, че от нашата работа с нашите съграждани в Турция, ние знаем, че там има автентични български демократи, които няма да гласуват по командата на Доган и на Ердоган. И точно това ги плаши в ДПС. Точно това ги плаши в ДПС и точно затова те не искат пощенско гласуване. Това би било, ако беше толкова просто, щеше да бъде най-простият ход за тях. Нали така? Усещането беше, че ДПС получава отново подкрепа и на ГЕРБ. Ердоган. Не. Значи, това, което Ердоган подкрепи, това е много важно да се каже. Ердоган подкрепи необявения стратегически съюз между ДПС и ГЕРБ. Защото той се появи на националната конференция на ДПС да говори за ГЕРБ. Нали така? И да хвали моя приятел, неговия приятел, цитирам в случая, Бойко Борисов. Той рекламира Бойко Борисов на ДПС, защото всъщност се опитва да осигури управление на ГЕРБ, което да зависи в огромна степен от ДПС. ДПС, ако се бори за всеки един глас, защото, нали разбирате, че залога на тези избори е най-малко 12 милиарда. Тези пари, които ще дойдат от Европейския съюз по плана за възстановяване и устойчивост и по зелената сделка, които са най-голямата възможност да инвестираме в ударна модернизация на страната. Добре, това е големия, това е големия залог. И в името на този залог ДПС обяви, че иска да участва в разпределението и харченето на тези пари. Ако те наистина вярваха, че всички наши съграждани, които живеят в Турция, биха гласували за тях, щяха да са най-големите радатори за пощенското гласуване. Но не са. Да се върна от там, откъдето започнахме с организацията на изборите в чужбина. В ситуация, в която дори да се разкрият повече секции, там където е позволено да са над 35, за Европа говоря, наблюдаваме такъв локдаун. Сега гледахме новините от Атина, област Атика, половината от населението на Гърция ще бъде в изключително строги рестрикции по отношение на движението дори. Реалистично ли е да очаквате точно в тази ситуация
сериозен брой гласове от чужбина, дори да има някакво улеснение по един или друг начин. Пак ви казвам, тук за нас въпросът не е за гласове, които очакваме от чужбина. Не говоря за вас, а за включване в българските избори. Вижте, българската държава трябва да покаже на своите граждани, че полага всички усилия да им осигури възможността да гласуват, а не Валери Симеонов да казва, фонето самолета и елате тук. Тази арогантна простащина трябва да бъде наказана. И ние се борим за това българската държава на тези свои деца, защото това е така, да даде възможност да си упражнят правото и гражданския дълг да участват в изборите. Искам да ви кажа нещо друго. И нещо друго. След като се преборихме ЦИК да обяви тази електронна форма за регистриране, за откриване на секции. Заявление с искане за секции. Заявление, да. За по-малко 24 часа имаше рекорден брой подадени такива заявления по електронен път. Над 5000, което показва, ние сравняваме данни от предишни изборни кампании, показва огромно желание на нашите сънародници и аз съм сигурен, че всички те искат да гласуват против Валери Симеонов, против тази нагла власт. Но дали и как ще може да се гласува в конкретните страни въпрос на Външно министерство. Какво може да направи според вас Външно, ако кажат няма да излизат вкъщи в Тина? Ако в съответната страна има такива ограничения, които не позволяват на практика да се организира изборен процес, естествено, че ние ще се съобразим с това. Въпросът е обаче, проблема е единственият проблем да бъде гръцкото правителство, не българското, разбирате ли? Нашата задача е да принудиме българските власти да си свършат работата по отношение на българските граждани. Искам да кажа и една добра дума. За момента това, което виждам от страна на Външно министерство, защото видях госпожа Захариева тук, по-скоро показва една така на госпожа Захарева желание да се свърши работата и се надявам това да продължи по този начин. Защото въпросът, пак казвам, не е за гласовете за един или друг. Въпросът е принципен. Ние трябва да наложиме принципа на голямата България. Тя е там, където има и един българин, който иска да запази връзка с нашата страна. Виждам, че повече проблеми с ЦИК явно на този етап имате, отколкото с Външно министерство. Накрая, знам, че е рано за тази тема, обаче ще бъде нечестно, ако всички политици бягат от отговора на въпроса, какво ще стане после. Нали, гласуваш за едно, получаваш друго. Вие предварителни разговори и уверения да съставите, което е вашата цел, предполагам, анти-ГЕРБ и анти-ДПС правителство. Имате ли, гледайки социологията, ако се стигне до мандат на БСП, възможно ли да работите заедно с тях, заедно с Слави Трифонов и заедно с Майя Манолова и да излъчите правителство, каквото и да е то, дори да се нарече експертно с други представители? Или ще гласуваме за нещо и няма да знаем какво ще получим? Отново. Нека, наистина, това е важен въпрос и нека да отговоря съвсем точно. Ние имаме предварителен публичен разговор. Ние на 21 декември обявихме една декларация с 12-те приоритета национални, за които ние сме готови да работиме с всички народни представители. Защото искаме нашите избиратели наистина да знаят за какво гласуват. Тези приоритети са неща, които ние ще разработиме като законодателство, ще внесеме на първия ден на откриване на сесията на Народното събрание и по тях ние няма да правим компромиси, за тях няма да правим мръсни. Ама като не правите компромиси, няма да направите коалиция. Оттам нататък, вижте, за нас властта не е самоцел. Бихме участвали в управление, което изрично сме казали. Не може да бъде управление с мандат или в коалиция с ГЕРБ, БСП и ДПС. Оттам нататък, дали може да се формира... БСП не може. Да. Той не остана. С кого ще си го правите? Чакайте, това ще го решат избирателите. Ние трябва съвсем ясно да кажем какво искаме да направим и какво не можем да направим, за да може именно това, което вие ме питате, да не се получи хората, да не получат нещо, трик, за което не да са гласували. Да не стане трик. Защото веднъж стана. Начина да не стане трик е да се поемат ясни ангажименти и конкретни действия. Защото, вижте, тук не е въпросът, че ние просто сме подписали някакво коалиционно споразумение, в което сме описали тези червени линии, за които аз ви говоря. Ние подаваме конкретни сигнали срещу конкретни далавери на това управление, срещу ДПС, срещу ГЕРБ, срещу Борисов. Това изгражда една санитарна линия между нас, която ние
просто институционално не можем да прескочим заради всичко това. Това зависи от това дали ние с тях можем да намерим наистина припокриване по отношение на тези приоритети. И именно за това казвам, че водим публичен разговор, защото това е важно да се види от избирателите. Дали Слави Трифонов и Майя Манолова стоят на същите позиции по отношение на Гешев, по отношение на реформата на правосъдието, по отношение на реформата на... Това е големи, един от големите въпроси за кампанията. Като стигаме до големите въпроси и ме прекъсвате. Като стигаме, не се заяждам. Просто искам да кажа, че наистина е важно да ги изговорим тези неща. По отношение на въпроса за отвоюването на регулаторите в България, на осигуряването на икономическа свобода, на ликвидирането на специализираните бухалки, наказателния съд, специализирания наказателния съд и специализираната прокуратура, защото това мачка бизнеса в България. На въвеждането на електронно управление, за което ние имаме план, който върви по месеци. Съвършенно конкретен. Ще го говорим... За три години ние имаме план, с който можем да намалим, позволете ми да го кажа това нещо. Държавната администрация като тежест за бизнеса и за гражданите. Държавната тежест са 70%. Това е революция. Благодаря ви.